този автор беше... Познавате ли го, да? Вече той тук като вкъщи си има. Давайте почнемо з того, бо ми дізналися, чим займаються, який бекграунд у наших авторів. Але вчора мене спитали в нашого режисера, чи він антрополог, чи етнограф, чи кінематографіст, бо ми завжди намагаємося визначити той ідеальний баланс поміж людиною кіно і людиною етнографії. І де зустрічаються ці дві сутності для того, щоб утворився... Де? На нашому фестивалі, як де? Олена пита, всъщност, ние вчера говорихме с него за неговия вчерашния филм, който е с 2 филма е тук. И така и ни го попитахме, а всъщност с какво се занимава по живота и как се срещнаха етнографията с кинаджийското дело, нали? Как тези интереси се пресекват. Може той изучаваше някаква антропология или етнография или нещо. За кой филм става въпрос? За вчерашния Ашк, да, за вчерашния Ашк, любовта. За изцелението от рак от онко на човека, благодарение на вярата, на народната медицина и на народната магия, така да кажем. И днешния, нали, който е човек, който го удари тока. Да. Защото третия няма го автора, нали, на хора между двата брега, да. Така, кой си ти? Кой си? Завършил съм режисура, всъщност нямам антропологично образование. Просто имаш интерес към тази сфера. Да. И последните години повече с документални работи се занимавам. Може ли малко по-силно? Да, ясно. Тихо говорящите. Прощавайте. Повода за филмите до някъде спонтанен интерес към тази общност, която е и архаична, и малко позната, и за мен безкрайно любопитна като човек, който е външен. И второ, щастливата случайност да срещна хора, които са запознати с и научно, историографски, въобще с техните вярвания и с ритуалите, които изпълняват, защото аз за традицията на алевиите, да си призная честно, почти нищо не знаех, освен че са мюсюлмани и са различни мюсюлмани от сунитите. Тук в залата е консултанта на филма Невена Граматикова, която много може да ви разкаже за алевиите, защото освен човек, който задълбочено се занимава с изследване на тая общност, тя е и потомка на алевите. Ще те моля за някоя спирка, защото имаме за украинците да превеждаме. Ти до приказките. Чакайте, просто именно украинското жури ще съди българските филми. Имайте това предвид, затова важно на тях да се превежда. Він каже, що він режисер за освіту, просто йому завжди було цікаво дізнатися більше про цей етнографічні, я не запам'ятала все, якщо чесно, я забула, що треба перекладати. Але суть в тому, що тут він також багато через цю роботу відкривав для себе нових речей, і для фільму він брав консультанта, і тут ця жіночка є. Як звати? Невена Граматікова. І вона консультувала його, він відкрив для себе дуже багато, особливо щодо релігії, питань суніти, шиїти, яка між ними різниця. Продовжавай. Ами така, ние се събрахме преди 4 години и правихме това изследване, за което вчера споменах, на ритуалните им песни и танци. Ще ви разкажа отвън малко повече за него, защото това е може би по-любопитното за масовата публика, отколкото тези драматичні історії не знає. Да. І по суті він розпочинав з проєкту, як вчора він ще казав, про дослідження пісень і танців, а просто наштовхнувся на ці історії, яку вчора, драматичні історії, по суті своєї, яку вчора була показана і сьогодні. І тому це може не тема дискусії сьогодні, але про це може він розповісти там, але може бути навіть цікавіше, ніж фільм. Те, чим він займається, але те, що... Мені насправді дуже цікаво в цьому контексті, тому що, звісно, я порівнюю зі своїм рідним регіоном, Донбасом, там, де дуже багато традицій не збереглося, і зараз через війну буде дуже важко це відновлювати.
Мені цікаво, як в тих регіонах, в яких Володимир досліджує, як взагалі, чи збереглося цей спадок, чи зберігся він, як легко знаходити, як багато треба докладати зусиль, скільки в музеях залишилось, скільки вже було досліджено. А Алена от Донбас, напомним за тези, които не знаят, тя два пъти бяга от войната, първо в Буча, след на Буча на Тей, и тя каза, че в Донбас много не се съхрани фолклора и етнографията както трябва, и това е голяма болка за нея, защото е индустриален град, нали, и никой за това не мислеше, не беше ценно. И въпросът към Владимир е такъв, на колко леко да изследваш, на колко леко да намираш, лежи ли отгоре или трябва да копаеш това, което ти изследваш и там, където ти изследваш. Всъщност, изцяло за България, но аз разбирам, ще се съсредоточен вътре върху определен регион. Ами, в конкретния случай имах много добри водачи. Както? Да, освен Невена имахме един колега етномузиколог, която също беше пътувала, беше трасирала маршрута специално в източните Родопи. Имаше предварителни очаквания. Но за тези истории, да, те изникнаха в и двамата герои на вчерашния днешния филм, всъщност те са изпълнители на ритуални песни, нефеси, както се видя във филма. И по линия на тези записи всъщност изникнаха историите, личните истории. Він каже, що в мене були дуже гарні ведучі, лідери, які мене вели по цьому шляху. І власне, я, і ті, хто досліджував пісні і інші речі, і я таким чином просто доторкався до тих історій і знайомився з цими людьми. Ну, я від себе додам, що Родопи – це як наша Гуцульщина. Там на поверхні все, це не Донбас. Ну, власне, просто цікаво зрозуміти по Болгарії, знаєш, середню температуру по палаті від наших режисерів, які дійсно... Об'яснявам на Олена, че от себе си, че Родопите са нещо лично както у нас Гуцулщината, Западната Украина, където много има закопаеми, има съхранение, има музеи, има носи, има фолклор и бабите пеят с голямо удоволствие и се делят. Имаме по-специфични региони. Мисля, че Родопите са нещо подобно, което всичко лежи отгоре. Нали? Просто трябва да малко да вземеш просто, да имаш желание. Едно усилие малко. Можливо, залучимо до розмови пані Невену і спитаємо її, як професіонала не від кіно, але від етнографії, яке її враження про фільм і взагалі в етнографічному кіно, що важливо для етнографа, який професійно цим займається, чого хочеться більше, авторського погляду чи фіксації подій? І як відбувалася комунікація, цікаво, тобто де знову ж таки баланс між кіно и етнографией? Искаме да поканим към тази дискусия и госпожа Невена, можете от място, да не правим тази суета. Къде беше баланса между авторската гледка на материала и експертната гледка, от вашата гледка? Защото винаги има този конфликт между консултантите и режисьорите, когато режисьорите искат нещо поетическо образно да направят, а това се отклонява от експертната истина, факта, който иска да се покаже. Да. Имахте ли такъв? В процеса на работа имахме такива моменти, където нали, драматичната гледната точка на режисьора и на идеята за по-драматичност на сценария нали, се проявяваше. Обаче след дълги разговори и обяснения надълбоко в доктрината на общността, нали, религиозната, социалната философия, също и върху политическите реалности, в които живеят и са живели и живяла тази общност, нали, баланса беше постигнат и всъщност много добре си постигаме баланса с господин Антонов завжди є різні аспекти, які там можуть протидіяти, такі як політичні, як там культурологічні, так. Але ми мали повну гармонію, особливо з Володимиром, ми взагалі не мали ніяких суперечок, ми завжди швидко знаходили баланс.
У мене є запитання з приводу фільму, який ми сьогодні побачили. Скажіть, будь ласка, дуже цікавий герой, і в нього така з ним сталася дуже цікава історія. І цікаво, що з ним зараз. Чи підтримуєте ви з ним стосунки, як він себе почуває, і чи вдалося йому зробити це джерело, про яке він казав? Вопрос и вчерашний герой больше много интересен, и внешний герой просто неимоверно интересен, и много интересно, каква судьба го постигна след филма, какво става с него сега и продължихте ли контакта? С вчерашния Да. И и дали с днес. направил И с тази днешния. чешма? А? Дали направил тази чешма? Да, и дали направил тази чешма най-накрая? Да. Ами, ние също, както колегите от филма за Столипиново, много държахме да видят героите завършените филми, защото също не знам дали в тях, но в нас имаше притеснение, че те... Могат да ни харесат неща. Да, именно. Вони дуже трималися такої думки, щоб показати обов'язково фільм героям, для того, щоб вони погодилися з усім, що там є, щоб не було якогось, як часто буває, що герою щось не подобається в фільмі. Джемал Агас, за жалост, почина преди година и половина. Джемал Агас от вчерашната історія. З вчорашньої історії він помер, на жаль, рік з половиною. То беше в тази COVID ситуация. Це було під час когато, нали, доколкото от съпругата му разбрах, е получило инсулт. Опитали са го, извикали са медицински екип, който е направил тест, излезнал е положителен и оттам насетне лечението не е протекло както би било від супруга він дізнався. Случая на Джемал и крайна сметка той е починал. Но не е от он. Не. Від дружини Всъщност от инсулт. Від дружини він дізнався, що коли почалася пандемія, в нього стався інсульт, його забрали швидка допомога, а йому намагалися надати першу допомогу. Тест виявився на ковід, тобто в нього виявили хворобу, і далі вже за прогресією певною хвороба дуже сильно розвинулася, і врешті-решт він помер, так би мовити, від ковіду, але не від онко. И доколкото можах да усетя и в него, и в съпругата му, че и в синовете, които живеят в Белгия, има една така благодарност, че в крайна сметка техния баща и дядото на децата им е съхранен за поколенията. И то по... Съхранен по какъв начин? Ами в това филмче. Това кратко филмче, да. всъщност е някаква семейна памет и за тях. І, власне, він щасливий і встиг дізнатися від дружини також, що весь рід, власне, і діти, і онуки дуже щасливі, що в них є цей фільм натхнення від їхнього дідуся, від їхнього татуся. А Галип е старейшина в селото. А Галип сьогоднішній, він є голова цього села. Ну, навіть не голова офіційно, а як духовна така голова. Баща му е все още закир и изпълнява тези нефесии по време на ритуал. А його тато виконує цей ритуал, всі процеси під час ритуалу. И чешмата си чака направо. Направата? Да бъде направен. Направена. І чешма, господи, джерело, це, чекає того, чекає свого кінця, щоб бути зробленим, тобто в процесі. Галип движи ли се или те неподвижен? Напълно. Моля? Напълно излекуван. Има много лека пареза на едната ръка, но иначе напълно подвижен. Защото го снимахте се в неподвижно състояние. Ами не, той си правеше ритуала, в смисъл, по време на... Вие не сте го познали. Не сте го познали с шапката, но той всъщност си води ритуалите. Той разнасяше храната, защото това беше пандемичен празник, който заснехме и всъщност не можеха да се съберат както подобава ритуал. Затова те приготвената храна, приготвения курбан ги разнасяха по домовете. І той беше човека, който разнасяше. Питання в тому, чи про Галипа, що з ним, чи він нерухомий, чи рухається. Він підтвердив, що
повністю рухається і трошки, ну як анімія така руки, але власне він у фільмі виконував весь ритуал, розносив курбан і все ж по домам. І так як ну, це була пандемічна паті і не можна було масово зібрати, то на курбан не збиралися, а розносили по домам. А този курбан, то е защото той оздравил или по тази да, причина оздравил. по тази причина се Не. дава този курбан? Това е празник, голям празник на левиите. В началото на пролета Невена може да ви каже така по-точно какво изразява този празник Султан А то Неврус. било просто по Да. Мусулмански прав. Султан Неврус. Защо Таня пита за това? Аз малко можеше да добавя да поясни нейния въпрос и аз разбирам защо тя пита. Защото у нас в село ние правим пък курбани, обречени курбани. Ако, примерно, някой болея, нали, или там боледува, или там нещо стана, и ако се изцели, или някой му помогне, тогава ние печем курбан и даже имаме такъв обред на харизване. Става хариза на майка. До сега е много жив този обичай. Този курбан и при нас, този, дори това е един от най-живите обичаи до ден днешен, но конкретно този във филма беше по повод празника Султан Неврус. Ага. Но ние правим курбани за Гергьов ден също. Мабуть, треба Когато перекласти. имаме... Да, сега я трошки ще привеждам. Таня задала питання, цей курбан, він був зроблений з приводу його зцілення, чи це було до якогось свята? І я пояснила, чому у Тані виникло таке питання, тому що в нашому селі ми робимо курбан також і в такі дні, коли в такі моменти сімейні, коли, наприклад, хтось зцілився, в когось там комусь допоміг і спас його від смерті. І у нас є навіть такий обряд, звичай, харізвані на майка, це означає, що та людина, яка допомогла, вона стає або братом, або матір'ю, або побратимом, ну тобто таке як... Духовне родича. Да. І у мене в тата, наприклад, є досі побратим такий, який навіть передається через покоління. Тобто його спас мій дідусь, але вони досі вже там в поколінні родичаються і на всі свята кличуть один одного. Але Невена каже, що це було на праздник Курбан, який вони святкують, шанують щороку. У нас теж такий є на Гергьов день. Провод від нас, Великодень, правильно? Ні, Гергьов день. У нас в селі, да. Але у них щось подібне, тільки це не пов'язано з звичаєм, тобто не з родинним оцим. Тобто це було на свято. Фрески? Не поминання? Це вже друге питання, зараз питаю. Добре, а този курбан не е свързан с честването на умрелите предци? Свързан ли конкретно не. Той отбелязва началото на пролета. Както ние празнуваме за Гергьов ден. Но всъщност, както каза Невена, спомена, в техния молитвен календар всъщност най-често се изпълняват такива помени, както при християните на 40 дни, на 3 месеца. Има. Да. И те са много тържествени, също както и големите им празници. И също и празнуват Гергьов ден, като Хадерлес. Той е голям празник, но с друго символно значение и с друг така. У нас това е началото на овчарството, извеждат овцете на полето. Това е универсален. Значи във всичките традиции той има една и съща символика. Значить, цей курбан, Початок травня. Початок, в принципі, весни він символізує, але є окремо, вони святкують також окремо Гергьов день, який називається у них Хедерлес. До речі, у албанців у нас також в Україні він називається Хедерлес. Боже, як багато цікавого взагалі. Але також в них є такі, не то, що це не можна назвати святом, але дні, коли вони поминають предків, там 40 днів, 9 днів, також є. Це календар. А календар у них теж, мабуть, поминання. Книжка вони дуже вам забула. Є, також є в них календарі. Я хотіла задати питання, яке, я думаю, ми мали б задавати вже всім нашим режисерам, але оце перший раз, бо наша тема «Герої серед нас».
І вже 2 фільми Владимира ми відібрали. То мені цікаво, як він обирає для себе, для своїх фільмів героїв, і яких героїв можна чекати на наступній едиції в його фільмах побачити. А ми спитали про цього режисера і навіть змусили його зробити. Ти просто може не зрозуміла. Да, ну, Лена Пита, какой следующий фильм что е, и така както темата на нашия фестивал тази година е героите са сред нас, какъв герой ни очаква за следващия филм на Владимир? Айде, трябва да си готов, нали, план, трябва да имаш за по-далеко. Да, ами... І взагалі, хто герой? Заложили сме някакви... И кой за теб е герой? Как ги отбираш? По какъв критерий? Ами... Но разбрахме, тук нали, ситуацията тъй запозна с по някакъв начин и с двамата герои на вчерашния днешния филм аз се идентифицирам лично. Тоест нещо от тия хора ме засяга мен като човек. Всъщност интересът ми към тях е свързан с това, нали, както при гледането на филм, при четенето на роман има процес, нали, на идентификация с героите и от читатели, от зрители. Така и аз, като съм се взел с тях всъщност. За мене є завжди свої, окрім того, що ситуація мене зводить з різними людьми, в мене є своє прочитання героя. І я сам маю відчути щось особливе і привабливе в цьому герої, чому він для мене привабливий. Я думаю, що він чимось особливий для зйомок. Ну, це як при прочитанні роману чи по перегляді якогось фільму, ти сам ідентифікуєш героя для себе і себе з ним. Героите от тези 2 филма са ми вдигнали малко летвата. Трябва да търся історія, която да по някакъв начин... І зараз вони поставили таку планку, що я маю шукати щось також таке саме інтересне для того, щоб цікаве, щоб подати в наступному фільмі. У мене ще питання, а я не зрозуміла, чому його вирішили до того моменту, як з ним все це сталося. Ой, аз мога да български да питам, нали? Защо хората решиха да го направят такъв старшина до момента, когато го удари тока? Може би не разбрах нещо. Аз разбрах, че той отказа, защото беше много млад. А защо те решиха да го направят старшина, или как се казва правилно? Старейшина. Деде, всъщност думата е деде. Аз просто направих паралел с старейшина, защото в религиозен смисъл той е водача на цяло. Ами... Имаше някаква история? Той спомена, че в началото на филма спомена, че от някогашно голямо алевитско село с 3 общностни центъра, сега се оказало към този момент, когато са му предложили да стане деде, селото се оказало без един. Тоест от 3 групи алевити с 3 ритуални центъра, в един момент се оказват без нито един. Питання було, чому його призначили перед тим, як з ним сталася оця подія. Він каже, по суті, ну, він же ж був дуже молодим і відмовив спершу. А питання просто сталося так, що з 3 цих поселень не було жодного лівітів. Да, і було, я думаю, що так само перекладається на українську, як перекласти. І тому вибір пав на нього, щоб він очолив і став старейшиною. Всъщност това по никой начин не отменя доверието именно към него, което са имали хората. Защото като всяко традиционна общност, дълбоко традиционна, тези роли не са отменили във времето. Човек не може да бъде до един момент. Старейшини следващ момент си каже, аз вече не ще си почивам, много ми дойде. А това е нещо, което се поема до живот. Ами той нямал никакви предци. И следователно те са имали убеждение вътрешно, че той заслужава тая чест и той ще ги води нали, добре, мъдро, въпреки че е бил на около 27 години. Ну, всупереч тому, що він був дуже молодим, люди йому довіряли, бачили в ньому цю мудрість і тому вибрали його. А какви обряди те прави? Аз мога да питам. Ами, той води празничния ритуал, който освен курбан има така
грубо казано, програма от песенни изпълнения, те са ритуални изпълнения, които водят към кулминация, момент, в който вече според празника, който е, било то на един или на друг светец, било то на починал или на друг, ритуала върви многочасов е, дълъг ритуал. Грубо казано, като свещение. Да, точно, да. Дані питання, які саме ритуали він звершував, він каже, всі в календарному передовісі, все, що потрібно. Таня каже, як священник, ну так, ну це власне і мається на увазі старіший, як духовний лідер. Да. Аз помислих, че може би като народни такива знахари. Не е такъв, дай на мен ми избяга думата, шаман не е. Не е шаман. Не знахар, ние казваме. Който с билки, както вчера, например, Да, този човек лечител. вчера. Не е лечител, не е лечител. Нещо като жрец. Жрец, да. Да. По-духовно. Не е жрец, а свещеник. Жреца и свещеник. Не можете визначити це з терміном, як краще називати як священник, ну, хто саме відповідає Той старейшина тъй, і но чого. Съдия. Така е, да. Госпожа Меглина, може ли да ви попитам, дали знаете от коя, всъщност по какъв повод тази общност така, от кои времена се е запазила в източните Родопи? Защото аз за първи път чувам тук от филма за нея. Значи по въпроса съм написала цяла книга, но това няма никакво значение. Иначе ще ви кажа. Ами това е по няколко начина тази общност се установява и в източните Родопи, и в България. Едната са депортациите на това население от Турция, но от анадолските и азербайджанските територии. Другата е чрез странстванията и установяването тук на дервиши, но това като се каже дервиши, т.е. на последователи на мистичните течения, но конкретно на няколко мистични течения, защото в исляма има много мистични течения. Една част от тях са сунните, са принадлежат към сунизма, другите имат прошиитска такава, т.е. алевийска насоченост. Значи именно на тези вторите, чрез странстването на дервиши от тези вторите, тук и ако сте чували, нали, в България има много текета. Теке е култовия център, нали, култовото място на тази общност, както примерно, всъщност по-скоро е сравнимо с манастир, нали, при християните, не с църквата, а с манастира, нали. Общежитието, където монасите нали, живеят заедно и изпълняват си съответно култа, живеят в аскеза, но се занимават и с земеделски и там и други дейности. И другата, нали, това са двете основни форми и също така, сега тук не знам как ще прозвучи, но в крайна сметка е историческа реалност. Една част от тези дервиши и дори една част от тези депортирани общности, те се използват от османските султани, нали, все пак това е една империя, 600 години съществува с перфектна военна организация. Те се използват от тях за участие в военните походи и съответно в усвояването на нови земи, нали, и по този начин. Те идват тук, но основния са депортациите и установяването на държави. Я втратила зв'язок Да, те са една такава. Значи сирийците там са араби, пък ние сме туркоязични. Религиозната доктрина е обща, но има и различия. Дякуємо дуже нашому режисерові. Дона може да предложи, може да също да седнеш сега.